Сега жътвата е сега. И нашите бащи взимат една кола гладен арман. Да жънат и да вършат жито напред, че докато идва вършачката от двор на двор да се... Това минава време. Ние едеме качамак по това време. Качамак, разбираш ли? И вършат, взимат това жито и отиват на мелницата и го мелят. И идва и баба ми почва да прави, да слага от нощовите. Има така лепено, нали? Няма мая тогава, няма такива. И с това, с ножа и го слага в една паница да омекне онова нещо, къде е залева и го прави квас. И почва сутринта да меси това тесто. И като той в таса, вече го прави както това положение. Го прави. На кравай. На кравай. Го пече и когато е готов, аз отивам и бера такива синички цветя и с червен конец и ги нанизваме. И малко от житото. А защо сини цветя? Такива сини цветя в житото ли е имало? Да, в житото е имало например. Аз не мога да ти кажа. Покрай Дунава, ма какво? Да, покрай Дунава, нали, берехме. Върви, вземи децата. Отива при комшиите и викам, айде, Параскево, Иванке, всички отиваме на Дунава, вика, с кревайчето. Да го чупиме там, да го залеем с малко водичка и да кажем, че до година повече... Хайде да го направим. Дай да го направим. Айде. Взима и викаме момичетата. Чакай. Сега ще идем на Дунава, нали? Да, на Дунава. Айде. Айде с момичета. Ама и момичета, аз ще се събуя. Чакай сега, къде баш? Там към коня. Добре, айде. То малко, да. Айде, момичета, тръгайте след нея малко да спана и после чак на Дунава. Та другата баба да идва ли? Айде, седи там. Да, стоя. Седи там, Петя може да дойде. Тогава отиват и мелят и сега се прави. Нали? Когато свършва жътвата, така ли? Кога се свършва жътвата. Това е с първото жито. Да, първото жито. Всека година хората, кога мелеха, правиха това нещо. Трябва да сте боси ли, бабо Цеке? И трябва да влезат вътре. На кръг около нея се такова. Стига, бабо Цеке. Личи, че сте. Тук така. Сега ще фанете от тук с двете ръки, така колкото ще чупиш. И ти му идеш. Дай Боже, до година повече берекет и все така да сме живи и здрави. Айде сега. Да, не чупите. Доле. Айде сега чупете. По-малко така. Първо трябва да го прекръщиш долу във водата и да го поръсиш, така ли? Да. Това ли направи? Да. Кръсти хляба. Да. Кръсти хляба и го поръси с водата. И тогава им позволи да чупат. Такава, то сега така да си чупат и всичките ще си чупат по-малко. И какво казваш? Сега до година повече берекет и ветър да няма. Това е ветърновия кревай, нали, за ветър. И за здраве и за берекет за цяла година. Дай Боже все така да сме живи и здрави. Хайдете сега. Всичките да си скъсат по-малко от ние. Как за ветър, бабо Цеке? Нали, да няма силен ветър, да няма да сгъне това житото, да е прав житото. Това го помня баба ми ветърния... Ветърен и се казва ветърен кравай. Да, ветърния кравай. И в Дунава? Да, влизаш и малко го потопкаме и малко го разсъхме и всеки да си вземе по едно залче да си хапнат за здраве.
А млади момичета трябва да са, така ли? Да, момиченца, деца. Ето деца. Тези деца. Деца. Те го правят. Да. Значи с първото жито се прави ветърния кравай. Да, с първото жито, първото брашно се прави това кревайче. Това идвахме на Дунава и го ръсиме, и се кръстиме и това. И всяка година? Всяка година го правихме. Всяка година. А вкъщи носиш ли го? Да, вкъщи си. Което остане, го носиш в къщи? Да, и го ядете. Дръжте го да се обуя. Държа го. Чакай да си взема това. Чакай само маничко да. Защото... Леко да се нахлъзне. Няма. Хайде сега. Айде, сега отиваме нататък. Значи всички обичаи, бабо Цеки, са свързани с Дунава ли? С Дунава. Цялите обичаи с Дунава. Ето, идваме на Дунава, Конопа, където каза и майката, това с лелеци. Всичко с Дунава. А я кажи някога, старите рибари откъде са взимали вода, за да правят саламурата? От Дунава. Майка ми ме пращаше. Ето така бе хубава вода и пиехме от Дунава вода. Варихме боба, ни беше най-сладък от Дунава водата да варим. Бабо Цеки, а на мен са ми казвали, че по земетресението са предложили тук на вас от Долни Вадин да се преместите горе на пътя. Да. Обаче никой не е искал. Защо? Венци, Сашо и кой още? Няма значение, да. Те не искаха, защото... И хората не са искали. Да. Защо? Защото са свикнали край водата. Край водата. Да. Дунава много дава, обаче и ви е взимал. И взимал. И тук се удавиха много хора. Ти спасява някой човек. Я ми разкажи за това. Тук некога, точно тук имаше мина. Значи, и минаваше един кораб. По Дунава, да. Да, кораб. Ние живеехме там. Да. И това такова бомбата и вече те шлеповете, това корабите са... И останало един шлеп, ама с катран, с такова. И отива на този, на Деница Дедой. Да. Деница... предовите там. И още един, аз сега в момента не мога, и отиват и се удави, това момчето един се удави, и това бащата на това момче, на Иво, и той тогава, значи, и умреха. Се давиха значи то е имало удавници, аз си спомням и Чичугене се удави. Да, всека година сега. До края на месеца. Всека година се даваше деца. Аз спасих момче. Той беше Васил на Йовови. Да. И перехме там. И аз виждам, че той прави така и отива, прави така и отива. Това се дава, Васил. Той е моята връстница. И вземах кобилицата, защото майка ми вика, ако намериш, отидох, дадох кобилицата, полека го изкарах. Да не му даваш ръка, че и той те дави. И после майка му дойде, като нали така, се взеха, дойде и ми донесе за рокля, басма, ми донесе всичко и като брат и сестра. Като сестра и брат ние се уважаваме. Понеже я спасил и вече са се побратимили. Да, и ми донесе подарък за рокля, ми донесе манистра, ми донесе всеки, много ти благодаря, че си спаси. А ние бехме един набор с Васил. Добре, а я кажи, когато ти каза, че Дунава е ревал, нали, някога и тогава не са ви пускали. Старите са знаели. И не са ви пускали там с дни наред. Да. По един ден, да. Да, по един ден, август месец. И това се чува. Това сме го чули. И баба ми викаше на дедо ми: Георги, чуваш ли аузи? Да. Дуне река урля. Чуваш ли Дунава? Иванке, сигурно ще вземе някой човек. Абе, минаваше, какво минаваше. Когато се отдави на Крумцанов, сина му, тогава пак валето беха двамата, значи играеха. И тогава пак така. Само какво влезна и се удари. Но не са ви пускали? Не пускаше. Този месец не пускаше много на Дунава. Ако отивахме с родителите, но така не. Сами не. В началото на август? Да.
началото на най-много. Да, по Илинден. Някога Илинден е било на 2 август. Да. Не, и най-големата жега. И тогава Дунава беше пълно с хора, бе. Ама и Дунава и Коварен има и обратни течения, има и въртовъртежи. Да, въртовъртежи, всичко.